всички! Аз съм Марусия, а това е каналът ми Повея на душата. На днешния ден, новата година, настъпи. Новата година, новото начало за всеки един от нас. Днес реших да отправя един апел. Апел към всеки нас. Да се отворим тук в душата за мира, любовта и хармонията в нас. Апел, който да помогне на нас хората да усетим природата, да усетим колко е важна тя за нас, да усетим колко животинките са важни за нас и да почетем техния мир. Колко от нас избират да празнуват шумно? Колко от нас избират да огласят с викове и крясъци всичко наоколо? На днешния ден, на новата година, след като настъпи, аз моля всеки един, който стигне видеото до него, да се замисли малко. Ако е от хората, които обича заряда, ако е от хората, които обича пиратките, да се замисли тези животинки, избират ли за тях да им е шумно? Избират ли да им е гадно? Ако ние самите знаем, че вредим по този начин на природата, на цялото творение и създаваме хаос навсякъде, създаваме, може би, прекратяваме живот някъде. Защо го правим? Можем ли да се радваме на живота пълноценно? Можем ли да се радваме на живота с пълни шепи, без да е нужно да дигаме всичко във въздуха? Може ли в нашия живот да има много светлина, да има слънце, да има цветя, цъфтящи, ухаещи навсякъде? Може ли да има дървета, които пречистват въздуха? Може ли? Може ли все повече да се обичаме? Да обичаме себе си, да обичаме природата и да се научим да творим през нас, чрез нас, с всичко, което ни е дадено, с всичко, което можем да направим и постигаме. Достигайки тук, обичайки се по този начин, както всеки един каза, обичам те. Можем ли ние самите да се обичаме? За да обичаме и птиците, и животинките. И всяко едно нещо, което някога сме решили да унищожим, просто е така. Да се замислим защо го правим и дали да го направим. Моят апел е това. Нека новата година да настъпи с мир, любов и хармония в сърцата ни, в телата ни, в душите ни, по цялата планета. И с един огромен апел, там навсякъде, където има войни, нека се замислят тези хора, този, който го прави, тези, които го правят. Защо го правят? Нали един ден и те отиват там, откъдето са дошли. Това е този живот наш. Нека да бъде с пълни шепи, а не да отнемаме някъде нещо, живот на някого. Не да отнемаме хармонията
създавайки хаос, създавайки страх за контрол? Можем ли да се опитаме поне за малко да се поставим в обувките от среща? Поне за малко да усетим емоциите на това, което създаваме. Когато разберем емоциите от среща и видим нашите реакции, реакциите на другите от нашите действия, тогава ще се научим да се обичаме. Разбирайки какво чувства отсреща хората, животните. Благодаря ви, че бяхте с мен, Маруся. И нека си пожелаем мир, любов, хармония в нашите тела и навсякъде около нас. Благодаря ви.